Ами, лятото дойде. Вече е сезона на джиновете, заради това. Сезона на джиновете. И това са джиновете на Русик резерва, това в случая е Крав 19, а това е ликьор на основата на джин. Тук в случая от трънки. Има още от дренки, Да. има от боровинки, има вишна. Доста интересни съставки. За първи път чувам. Да. Впечатлена съм. И знаеш какво е интересно при тях? Не. Какво е? Те се произвеждат в Лондон, бутилират се тук в България. При ликьорите се изнасят самите трънки, дренки от тук. За това е българско производство. Българско-английско Българско-английско. Да. А Крав 19 е джин, който е спечелил няколко награди вече. Друго интересно предложение, това е нов продукт на пазара. Продължаваме ли с джиновете? Да, това е Хендрикс. Интересна опаковка. Да, Хендрикс Лунар. За първи път тази година се показва на пазара. Чисто нов продукт. Чисто нов Страхотно. продукт. Препоръчвам да се комбинира с тоник на Fever 3. Тук в случая е премиум тоник. Да. Исках да те попитам защо винаги се смесва джин с тоник? Защо е така общо прието да се смесва? Ами, джин тоника като цяло е добра комбинация, защото джина сам по себе си, като всеки един алкохол, разширява кръвоносните съдове, а тоникът, благодарение на хинина, спомага за абсорбация на кислорода във вените и така се получава охлаждащ ефект на тялото. Вместо обратното, вместо рязкото загряване. Днес научихме нещо ново. Да. Благодаря ти за изчерпателната А информация. друго ново интересно, това е Уитли Нил. Защо също е много интересно? Това също е handcrafted джин. Интересното при него е, че той идва с различна бутилка към него. Доста голямо разнообразие. Между Да. другото, лилавото ми е любимият цвят. Може ли да ми направиш един коктейл? Той има различни различни, нюанси да. на лилаво. Има Добре, различни. може би вайлет ще пробваме. Може Добре. ли да ми направиш сега? Разбира се. Страхотно. Благодаря. Отваряме джина. Целия го сипваме. Целият да е сега. Ще добавим малко лед. Добре. Малко, не много. И добавяме тоник, нали? Да, На фивър ли се? разбира се. Супер. Защо добавяме лайма, не лимон? За да направи баланс така между джина, да не е джина в същото време много остър, а тоника сам по себе си е леко сладък. Това оправя сладко-киселия баланс. Доста добре и свежо изглежда. Така го пия, не го пия със сламка, нали? Да. Помирисваме винаги около, преди да го опитаме. Какво още можеш да ми предложиш? За джинове говорим, нали? Абе. Друго интересно предложение, това е Гордън с копа чаша. Да. Доста добре изглежда за подарък. Знаеш ли нещо за копа чашата? Не, между другото, за първи път чувам за копа чаша, да и ще се радвам да ми обясниш малко повече. Тя прилича на винена чаша, все едно е за червено вино. Виждам. Да, тя може да побере и повече лед и повече алкохол. джин. Да. Добре, ние говорихме само за джинове с комбинация тоника. Не може ли малко нещо по-различно да ми покажеш? Други комбинации, например. Има стотици комбинации, но ще ти покажа моята любима. Добре. И да ми кажеш после защо ти е любима обаче. Това е един, след джин тоника, може би най-пития джин коктейл. Това в случай е негрони, който се състои от 3 алкохола. Да. Джин, кампари и вермут. Тук в случая е вермут не е за слаби дитурин. сърца особено. Не. В равни части, той е сладко-горчив. Само се охлажда самата напитка и леко само с кора от портокал. Пак добавяме портокал. Значи явно тук джина и лайм, портокал. Да, с тук имам цитрусите. лайм. Да. Добре, цитрусите много върват с джин. Абсолютно, да. Добре. И пак казвам, тук в равни части се смесват тези неща. Само се охлажда, не се шеква, няма нищо сложно и става много приятна напитка. Просто алкохол, но също време е много приятен. Да. Перфектно. И сега трябва да ме кажеш обаче защо ти е любим този алкохол. Защото най-лесните неща за мен са най-вкусни. Колкото по-просто и лесно. Ти си падаш по лесните неща. Лесни неща, но не е лесни жени. Добре. Да те питам, шприц обичаш ли? Може да ми покажеш малко коктейли с шприцове. Класическия си аперол шприца, който в този случай
го комбинираме с просеко на V8. Добавяме малко сода, някои не му добавят сода, наливат в този случай повече просеко, според вкуса. Не наливаме повече за днеска. Добре, в този случай, за да не прекаляваш, имаме директно готова напитка. Сипваме само нея. Да, това е пак шприц на Шандон, направена в Аржентина. Цитруси ще слагаме ли пак? Само за украса. Само за украса. Тук просто пълним чашата със след, изливаме напитката. Тя е 11,5% алкохол. Мога да си я пия просто така, ако не се смеса. Да. Само препоръчвам да е охладена. Сега, друго интересно. Джони Бонд. Виждала ли си? За първи път виждам такава опаковка, между другото. Доста свежа. Пак ли преминаваме към коктейли за лятото? Или тук го пием чисто? Това е напитка, която е насочена точно като хора, като теб. Това е младото поколение, които стъпват в алкохолите, така сте на алкохолите. Не е толкова натрапчиво. А ти мислиш, че съм, че да ми кажеш младото поколение? Или да го приема за комплимент? Благодаря. Хубаво е за коктейли. Аз лично бих направил един студен чай с него. Студен чай? Да, на основата на черен чай, малко фреш лимон вътре, може някакво плодово пюре или захарен сироп. По избор. Продължаваме нататък. Да, American Eagle. Един интересен бърбан. Доста скъпи изглежда. Той също е, впрочем въобще не е скъп, но е стилен и е отскоро на пазара. А за мастиха чувал ли си? Мастика или мастиха? Мастиха, с Х. Да. Ама не е мастика, нали? Не е мастика. Това е един много интересен ликьор. Ликьор? Да, който се прави от мастиха. Това е дърво и се използва смолата му. Само смолата използваме. Да, само смолата. И синтезират я и правят един много интересен ликьор с нея. Това в случай е скинус. Много е приятен на шотове, охладен, чист, без нищо. Вкусен ли е? Като каза ликьор, сладък е. Да, сладникъв е, не е сладък, сладникъв е. Много добре балансиран и има много такъв специфичен вкус. Наближава ми рождения ден и подбирам в момента алкохол. На здраве! До следващия път с Вида Синергия.